Възходен полузащитник, човек, който върши черната работа в нашия отбор. Рарис, десния полузащитник, е с извадено рамо и в това число включвам и централния нападател на отбора Моке, който пък той, както винаги си знаете, си има проблеми с дисциплината и треньорското ръководство е преценило, че той не е нужен за тази среща. Така, господа, знам, че вие все пак не сте треньори, но ще се ангажирате ли с прогноза? Ще си говорим на полувремето пак, може би и след матча. Не, аз не обичам на прогнози. Единството, което ме интересува, да се играе добър футбол. Ами да се надявам, при нас частичен успех ще е успех. Благодаря ви и на двамата. Ще се видим тук на полувремето. Уважаеми зрители на телевизия Ринг, сега продължаваме с срещата между отборите на Литекс и Вихрен и коментара на колегата Йордан Георгиев. Винаги ще го помним. Попълни пред светлата му памет. Добър вечер и отново, уважаеми зрители на телевизия Ринг. Пренасяме се на градския стадион в Ловеч, където всеки момент главният трефер на този двубой Венцислав Кузнички от Велико Търново ще даде първият съдийски сигнал. Литекс срещу Вихрен. Матч, в който на пръв поглед домакините от Ловеч изглеждат като фаворит. Като погледнем обаче резултатите на гостите от Сандански от началото на сезона, определено може да допуснем, че тази среща наистина може да не завърши с победа на домакините. Набързо са съставите на двата отбора. Литекс в своите традиционни оранжево-черни спортни екипи. На вратата е Урош Голубович и пред него Михаил Венков, Алексис Бертен, Уелингтон да Силва Том, Алесандро Корея Сандриньо, Станислав Манолев, Уилфред Нифлор, Пламен Николов, Петър Занев, Карлос Томедоду и Велин Попов, капитан на отбора. Първият съдийски сигнал вече е факт. Може да си пожелаем да наблюдаваме един качествен двубой, един от най-интересните матчове от четвъртия кръг на А група. Гостите от Вихрен Сандански в зелено-бяло. На вратата е Николай Годжев. Пред него Валери Георгиев, капитан на отбора, Светослав Георгиев, Марсел Еламе, Золтан Фехер, Шукардиня, Кирил Джоров, Ери Бертон Лима, Тихамер Алукас, Уго Сантош и Ивайло Димитров. Старши треньор на домакините е Станимир Стоилов, този на гостите Филип Филипов. Първа интересна ситуация и тя е пред вратата на домакините. Виждаме обаче, че реферът Венцислав Кузнички е видял нарушение. И сега Урош Голубович ще вкара топката в игра. На Венцислав Кузнички ще помагат неговите съграждани от Велико Търново, Тихомир Боболов и Павел Павлов. Пребориха се в своята половина гостите от Сандански за топката и сега постепенно ще се опитат да организират атака. Грешка обаче на Ери Бертон Лима и възможност за домакините да организират атака отясно. Том е с топката. Срещу него Марсел Еламе. Центриране на Том и избиване. Избиване там на Валери Георгиев, капитанът на отбора от Сандански. Само тъч в полза на оранжевите от Ловеч. Станислав Манолев ще изпълни страничното хвърляне. Прави го. Подава към капитанът Ивелин Попов. Въпреки, че един от най-младите в състава на Литекс. Наистина, Ивелин Попов е един от най-големите таланти на българския футбол. Продукт на детско-юношеската школа на Септември на Левски, след което премина последователно през няколко отбора, включително Фейнорд, Берое, за да се озове в Литекс. Една от най-големите надежди на оранжевите. Капитанът Ивелин Попов. Сега Станислав Манолев подава към Алексис Бертен. Как ще се развие тази атака на домакините от Литекс? Станислав Манолев ще върне спокойно назад, където е Пламен Николов. Николов навлиза дълбоко в половината на Вихрен и извършва
нарушение. Пламен Николов срещу Золтан Фекер. Ще успеят ли гостите да организират контратака? С топката е Ивайло Димитров. Центриране в наказателното поле. Там добре пласиране е Михаил Венков, който чисти в странично хвърляне. Изминават няколко минути от началото на двубоя. Литек срещу Вихрен. Резултатът е 0-0. Динамични първи минути с атаки към двете врати. Литек са 7 точки от началото на сезона след само 3 изиграни матча, а гостите от Вихрен с 6 точки.